Майките и децата преди. Сине, я кажи, кой е най-добрата майка? Ти, маме, ти! Ти, само ти си най-добрата майка, мамо. Децата като са на 17. Коя е най-добрата майка? Ти си, мамо, само ти си. Свършиха ми парите. Да. Айде сега, съвърши и стаята си. Да. Хареса ли ви скетча? Пишете долу коментарите и натиснете лайк бутона, че да имаме все още такива по-яки видеа. Така че, чао!